Страната ни вече получи подкрепата за това от Вишеградската четворка. Очаква се централноевропейските държави да излязат с общо предложение за конкретна помощ за България. Министерството на вътрешните работи изпрати до Европейската комисия 5 проекта с искане за финансиране по механизма за спешна помощ от фонд Вътрешна сигурност и фонд Убежище, миграция и интеграция. Проектите са на обща стойност 160 милиона евро. Централна тема на форума в Братислава е бъдещето на Европейския съюз и загубата на доверието на европейските граждани към него, особено след решението на британците да напуснат Съюза. Председателят на Европейския съвет Доналд Туск постави в дневния ред темите за граничната сигурност, тероризма и контрола над глобализацията. Туск заяви: За мен тази среща е исторически момент. Чувствам, че най-доброто мото за срещата в Братислава е, че не трябва да оставяме тези кризи без да си извлечем поуки от тях. Трябва да се открие реалистична диагноза за Брекзит. Специален панел на форума е посветен на конкретните задачи пред Съюза. Срещата се води за неофициална, тъй като конкретни решения няма да се приемат.